Здравейте! Някой да помогне с наименованието на това дърво, какво е точно. В момента съм в Звездец. Пълно е с пчели. Де факто пчелите са по него и като гледам краката им с прашец. И то тъмен прашец. Яката бучи. Освен пчелите има и всякакви си други насекоми. Не знам дали ще се виждат. Мирише много приятно и се чудя какво е това и дали мога да си направя калими от него. Стеблото му е това. Не знам, що така е тия провисналите. Отдолу са изсъхнали тия клони. Не знам, що така се е получило. Но общо взето голямо дърво и пълно с пчелите са на него. Те къде са и кошерите? Но обаче има много приятен мирис. Не знам дали може да се хване. Да че върчат пчели, ама съм благодарен, ако някой знае нещо, да помогне с информация. Чао за сега.